Казва се, че паметника на Левски е окупиран от Волен Сидеров. Окупиране, да. Искам да има да три линии. Не можем ли да отидем... Истините, бе! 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 Аз просто исках да поднеса една роза. Къде напред, като има колела пред мен? Вие нормални ли сте, бе? Вие нормални ли сте, бе? То не е моя колело! Нормалните хора плащат. Мене ли плащате или Волен? На него ли служите? Той ли ви плаща заплатата? Или аз плащам и неговата? Никой не плаща ничия заплата, а просто... Тая вечер тук ли трябваше да се правите на мъже, а? Предни това колело, бе. Да, познати. 19 февруари